Здравейте, пичове, аз съм Веном и това е един епизод на Майнкрафт, втори епизод, но обаче съм доста по-развит. В момента се чудя, защо имам Iron Brad, като имам диаманти. Отговорът е, защото Iron Brad ме кефи много повече от от диамантената и не виждам смисъл да си харча диамантите за една брадва, като и Iron брадвата ще ми свърши работа. Така, мисля в този епизод да отидем до Ада, защото наистина ми трябват някои ресурси, понеже виждате, нямам почти нищо, съм някакви глупости, това го събирах от Ада. Ама нещо ми е много малко. Тук има още някакви глупости, които също няма са ми нещо от полза. Защото това скумно хората, но това добре, това се яде. Това го събирах също, това бялото. Сега начин да учиме в Ада. Това ще е епизод, където съм само аз. Но в третия епизод BG Gamer може да смели Стиви О. Това пламък е тук, трябва да го угъстя, че много път съм се подпалвал с него. Така. Ето където копах за този материал. Сега обаче искам да взема от новата, ама то е много надалеко. Това като го изкопаеш, това е нещо като Redstone, обаче е жълто. Понеже това е много далеко, ще отидем по-нагоре. О! Мале, помислих, че съм над лавата. Умре, изгубя тези неща направо. Не знам какво ще направя. Или ще откача, или ще спра да снимам за 2 седмици. Защото като съм нервен, нямам настроение да снимам. Ето, тук има такова, само да не забравя пътят. От тук нагоре, даже има стълбички. Ще оставя едни камъни така. Ще върнахме се някой пак на хубав в стаята. Така. Точно под него съм. Не успя да взема. Така. Колко имам? 23. Редстоуна на едно блокче толкова много дава. Аз на 5 блокчета съм събрал някъде 20 поне. Само дет май нямам редстоун. Аз честно ви призная, доста рядко попадам на редстоун и по-често на диаманти. Което е странно. Гледах едно клипче на Shadowhex, където играе Майнкрафт. Или знаете това, където събираш ресурс, например, един диамант са 5 точки и такива. Сещате се. И после мисля да игра Майнкрафт, нали, като гледам. Влизам. И след това видео, нали, и намирам диаманти. Викам това, заради това видео ги намерих, но то не беше така. Мале, тази кирка. Направо. Все едно съм на креатив. Така. Днеска баба купи чисто нов басейн.
манетка от ние малките, голям. Наистина голям. Сега той се пълни. И по-като не мога да направя влог как се кача в басейна. Аз още не съм качил влога от зоопарка. Значи това видео ще бъде качено първо. После ще кача влога от зоопарка. Или май го качих. Знам, след видеото няма го качвам веднага, първо ще вляза в канала си да видя дали съм качил видеото. Аз един път да легна на VIP местата. И ако съм го качил, качвам веднага това видео. Аз доста често, като например е така първи епизод и на втори епизод се бъркам и пак пиша първи и после го трия това видео. Много се вървя. Така тук има... Сектир, тия са родили! О, мага, това за пръв път ми се случва. Здрасти, брат. Не види се схванаха ръцете така да сте кръстосани ли? Според мен те си кръстосали ръцете или като някакви магиосници. Ама, не знам, че по принцип на креатив, като сложиш един вилиджър, трябва да застанеш плюсчето или там, ако сте с кръг. Върху него и тук има едно копче цъкаш и бебе. А тия са родили сами. Батя. То Сайран Голем е много чудно там, като е затворен, как ще ме пази. Май има много скучно. Чакайте, аз ще го съкатя, докато е там. На тите ябълки. Аз имам много. Мако да папаш. Трябва да ги хвърля по-надалеко. Хвърли да е. А така. Да има къде да е. Между другото, пишете ми в коментарите, ако едно нещо е така го хвърлиш и ако си много време дали изчезва, защото аз това не съм го наблюдавал. Един човек ми казва, че не ми изчезва, че не изчезва един мой приятел, другия път казва, че изчезвал и аз се обърквам. Защо ми пишете в коментарите? Аз забравя да си покажа скина. Забравя, че всеки епизод си го показвам. Не случайно се казвам Веном. Казвам се Веном заради този скин. Защото ако е скин на Спайдърмен или например да се казвам Веном. Или обратното. Но кое би съкръстил Спайдърмен в YouTube? Това ще е много смотано. Моят приятел Сяникът му в YouTube е Даклан Бро. А преди, не знаете снимката на канала му как е така. Не она кръглата, където нали си слагаш снимчица. Където от големите. И там е една нинджа. И той само заради тази снимка се е кръстил Нинджа БГ. И той в момента се казва Даклан Бро, защото смени името. Смята го за смотано. Чакайте бе. Аз мисля да играя повече, говоря някакви работи. То си изял ли бе? Не. Така. Като се свържа с някой, трябва да скараме малко дървета, че много пречат. Тук съм позела една градина с дини. Не вижте, аз точно тук ли трябваше, където се спалнем, точно ни се спалнахме някъде и тук. Точно тук да решим да си построим къщата. Май трябваше малко там да слезем надолу. Аз преди като бях голям нуб на Майнкрафт, ако не ми харесваше място, където е построена къщата, я рушах буквално цялата, взимал съм си всичките неща и я местя. Но не питайте това, това става много... Не питайте как съм го правил, става много трудно. Бати високи. Снощи стървах финала на леката атлетика. Снощи тича Юсейн Болт. Гледах му полуфинала на Юсейн Болт на живо. Не да съм бил там, където е на живо да го гледам, по телевизора на живо. Но после в 11 беше за Юсейн Болт финала. И то пуснаха там леката атлетика, ама то
щяха да минат 2 часа поне и чакаме да го гледаме в един. Докато почне, защото преди това имаше хвърляне на диск. Дето тичаше много бавно, би трябвало да го знаете. Хвърляне на гюле, овчарски скок, скок така на дължина. Имаше много работи и то докато почне и аз съм заспал. Го пропуснах. Сега ако бях в София при мама и тате, където... Нали, защото лято си идвам на Търговище, където сме на Вива Коми Мол връщаме, ще да си го върна. Сега тук... Да видим нещо. Сестра ми дойде. Тя беше в другата ни баба. Аз винаги е така, като съм сам в Майнкрафт и почвам да бърборя нещо. Защото не виждам какво друго да правя. Да играеш в Майнкрафт сам е скучно. Как да кажа просто? Скучно е. Просто какво правиш? Стоиш, правиш си нови инструменти, а не да си някой приятел е така, да си говорите, да го правите заедно, някое предизвикателство. Просто строиш, оправяш си инструменти, събираш вода, търсиш айтеми, то играта, това мултиплеер на играта готино е, ама те затова измислят Skywars, Bedwars и всяки такива, защото ако играта е просто е това и да не може да се свързваме, представи си каква скука ще да е. Даже в момента изобщо нямаше да има и първи епизод, защото какъв е смисъл да снимам на такава скучна игра? Но Майнкрафт е доста хубава игра. Не знам просто. И да приключвам с този епизод и чао. Между другото, влогът може да е след 10-20 минути, след 1 час. Най-вероятно след 1 час, не се знае. И чао.